Как да се учиш да бъдеш щастлив с по-малко пари? Каква е ценността на богатството? Психология на забогатяването от Морган Хаузъл разсъждава над тези въпроси и разнищва подробно темата: Как да бъдеш добър инвеститор, от кое можеш да спестиш и дали си готов да губиш, за да спечелиш. При парите става дума повече за психология, отколкото за финанси. Авторът споделя, че след определено равнище на доходи се нуждаеш само от онова, което не е предназначено да задоволи егото ти. Всеки има основни нужди. След като бъдат задоволени, има друго равнище на нужди от удобство, а след това идват нужди, които са едновременно за удобство и забавление и просветление. Говори и насърчава да пестим. Можем да спестяваме заради самото спестяване. Спестяването е защита срещу неизбежната способност на живота, адски да те изненада във възможно най-лошият момент. Психология на забогатяването от Морган Хаузел е книга, която учи, че трябва да си прощаваме и да оставяме място за разбирането, когато преценяваме на успехите си. Нищо не е толкова добро или толкова лошо, колкото изглежда.